Здравей и добре дошъл отново в работилницата на Parkside и новите майсторски съвети. Казвам се Филип и днес ще разгледаме по-подробно лазерния далекомер. С лазерния далекомер можеш лесно да измерваш различни разстояния или дължини. Петте функции на устройството включват измерване на разстояния, измерване на височина, измервателно колело, рулетка и проекция на кръстосани линии. Нека разгледаме по-внимателно устройството и неговите функции. За бързо и прецизно измерване на разстояния между две точки, използвайте лазерния далекомер. Меренето на височина служи за определяне на разлики във височината, например при нивелиране на рафтове или шкафове. Измервателното колело служи за измерване на по-дълги разстояния по пода, като просто го търкаляш, например за дължини на кабели или килими. Рулетката е за класически измервания на къси разстояния, като например при мебели. Лазерът с кръстосани линии проектира хоризонтална и вертикална линия за прецизно подравняване. Например, за рамки на картини или рафтове. За всяко измерване ти е необходим само един уред и благодарение на компактния му размер е много удобен за работа. Както виждаш, лазерният далекомер е наистина универсален и приложим в много различни области. Напиши в коментарите за какво ще го използваш следващия път. Можеш го?